Ето това е влагоабсорбатора Sencor. Чешки модел. Отпред има описани функции с контрол панела, има интелигентен режим на поддържане на влажността, долу има колелца, нали? Интелигентно изсушаване, отпред е резервуара 3 литра, отзад е ето на етикета да се види точния модел, 20 литра на денонощие може да отнема влага. Това отзад е филтър, който се почиства, за да не влизат боклуци. Ето го тук. Това е контролния панел. Имаме 3 режима на работа. Един е интелигентният, втория е непрекъсната работа и третия е обикновено изсушаване. Ето тук мери моментната влажност на въздуха. Имаме и таймер, като се избере, тук може да ни се задава колко време да работи. Освен това има и турборежим, засилване и намаляване. Има и ионизатор. Друго важно нещо, понеже когато работи, вдига налягането в компресора, ако се изключи нали, от Power бутона, трябва да минат от 3 до 5 минути, за да може да се включи след това, тъй като има защита за високо налягане на хладилния агент. Той сега, ако го включа, показва влажността, показва функциите, но ще се включи след 3 минути, когато падне вътрешното налягане. Т.е. не може, това е защита от често включване и изключване, за да не прегрее компресора. И това е най-важното. Машината си работи, добро състояние, добър външен вид. Мисля, че ще върши работа.